Посланието, което премиера каза, и важното послание, е, че формата 16+1 не разделя Европа. Посланието и срещите 16+1 са да подпомогнат инвестиционния, промишления, търговския, културния обмен и взаимен интерес между държавите. Той не е насочен срещу останалите държави. Напротив, там където кохезионните политики не могат да смогнат, там може да направим на базата на взаимно изгодни договори, двустранни, тристранни, четиристранни и да се работи по тези теми. Това не е геополитически съюз. Това не противопоставя никой в Европа на никой. Това е съюз и срещи, които единствено целят да вдигнат брутния вътрешен продукт, да вдигнат доходите на хората. Така че много искам ясно да звучи това послание от София към всички мои колеги в Европа. Надлежно, даже и колегата Ли е говорил с Жан-Клод Юнкер, аз съм говорил с Доналд Туск. Целиме не цепене на съюза или разделяне. Изрично го подчертавам, защото прочетам такива неща. Обратното, колкото може повече, по-изостаналата Югоизточна Европа и Балкани да наваксат изоставането и да достигнат до доходите, които всичко ние желаеме да имаме. Това е целта на тези двустранни и многостранни срещи. Премиер Али ще има възможност да си направи двустранните срещи с всички колеги. Аз самия ще имам, почти всички са заявили двустранни срещи, така че използваме съботния и неделния ден да свършим допълнителна работа. Темата енергетика. Премиер Али, понеже не е редно да се говори от името на трети страни, няма и да го направим, но с контактите, които Китай има с държави членки на Европейския съюз, високо развити технологични държави, действително по проекта Белене бихме могли да направим един добър проект, за който той лично се ангажира да ни помогне да го изведем до успешен край. Под темата на инфраструктурните проекти, за които говорим, ще подбереме, и понеже много се говори, че не се спазват процедурите там, където участва Китай. Премиера Ли много ясно каза, на пазарен принцип, на конкурсно начало, спазвайки всички правила, това е именно съвременното китайско правителство, ново китайско правителство, което работи с един доста по-дълъг от България период напред. Знаете, че в Китай нещо е бързо и важно, ако и след 5 години е бързо и важно. А стратегиите са им от 50 години нататък. Така че бях озадачен, когато разбрах, че още първата магистрала в Китай, независимо, че управлява комунистическата партия, е платена. Те нямат безплатна магистрала. Казвам го за тези, които много обичат да говорят по тази тема. Няма безплатна магистрала в Китай. Затова, ние разчитайки много на тол системата, която може да ни позволи на пазарен принцип, за да може инвеститори, които дойдат в проекти, които не са в трансевропейските, 8, 4, 10, особено вертикалните коридори на севера и юга, на пазарен принцип, така че да могат да се върнат инвестициите, на базата на преминаващия трафик, имаме възможност нашите министри да проведат срещи и да намериме интереса и на България, и на Балканите, и съответно на инвеститорите от Китай.